Здравейте хора! В днешното видео съм го подготвил да играем Clash Royale. Доста хубава игра. Нека да почнем една игра. Да видим как ще ми се стори. Не сме заграли още. Като цяло играта е много добра. Просто аз понякога рейчвам на играта, както винаги. И ме наспамиха отново. Пишете също в коментарите каква да бъде следващата игра. Защото всеки път се чуда какво да кача. И пак спряхме канала ми. Искам да се абонирате за K-La-Ta с големи букви. Защото така супер много му помагате и на него и на мене. Така че към банката. И това, което мога да ви кажа за този пичага. Защото той е мега добър. Прави много хубави стримове. Както и всичко. Прави го много добре. Така че абонирайте се. Искам да пишете в коментарите всички каква игра да играем. И аз ще ви отговоря. Защото така не мога въобще да разбера каква игра да искате вие, за да се хареса на всеки. Добре. Сега пускам един Hawk Rider. Добре. Ако сцепи кулата, ще е много добре. Не, той няма да... Или... Не, 200. 200 кръв е. И двете кули са им на много малко. Трябва да я вземем спешно. Приятели, загубихме тази първа игра. Какъв ми беше шанс? Мисля да го отворим това. Ето ми го дека, ако някой иска да го види. Много е гаден. Но се надявам да взема повече карти и да направим хубав дек. Сега. Мисля да директнем всички карти. Това са всички. Имаме да взимаме от тук парички и събираме за ето това боксче. За тази кутийка. Моля ви се всички да ме последват, за да съберем 1000 абоната. На 1000 абоната правим giveaway.
След тази игра този път да победим, защото не ми се свалят още купи. Ще пуснем скелет арми. Ги спре тези гоблини. Да, спря ги. Мисля да пусна Хок Райдер на другата малка кола. Ма не. Всъщност. То не знам какво да направя. Много шибани карти ми даде. Ще събирам елексира. Ще изчакам да стане макс елексира ми. И да ги... Добре, макса. Добре. Надявам се тези прилепи да направят нещо. Но като гледам, не направиха нищо. Хок Райдер, вярвам в тебе, че ще ми щупиш кулата. Еми, няма нищо. Важното е, че се пробвахме поне. Двете кули са им на малко. Пускам Хок Райдера. Едната кула дали я вземахме? Не. Или... Взехме имената кула, приятели. Все по-близко сме до победата. Добре. Също щяхме да щупа и втора кула. Но времето свърши. Добре, плюс 9 купи сме. Горе-долу съм доволен от тази игра. Имаме бокс за отваряме. И... така. Значи... пак от тук имаме да отворим това. И да видим какво ще ни се падне. Добре. Сега ще го отгребнем. Пускаме още една игра. Трета. Сега ще изчакам. Не, той не пусна голяма пека. Добре, скелетите може и да спасат кулата ми. Да, спасиха я. Само трябва... Добре. Успяхме. Сега ми пускат пека. Пускаме Witch. Да се пробва да наби някакъв демидж. Добре, прилепите ми вършат работа. Да ще чакам малко да имам повече елексир, защото така няма как да се справя.
Добре. Хокрайдер. Уич, мога да вярвам в тебе. Браво! Но те, за съжаление, ще ми вземат кулата. Или пък не. Животът е на... Yes! Победихме. Тървахме се на косъм. Втора победа. Добре. Мастерито. Взимаме. Става левел 2. Не, чакайте сега. И става 9 левел. Айде. Ми помислих, че имам чест за вземане. Ще си игра с този дек. Мислих да го смена, ама... Приятели, мисля да направим още една и две игрички и да спираме с клипчето. Добре. Пускаме Хокрайдер от другата страна. Бихме скелетите. Добре. Добре. Ще взем кулата, взехме я. Yes. Защото тук ни атакуваха тежко. Пека и Берберия нито. Тази игра я загубихме. Да. Няма нищо. Добре, приятели, до следващото клипче.
И казвайте, пишете в коментарите какво да бъде другото клипче, защото наистина нямам представа. И чао, приятели, до другото клипче.